Днес на националния стадион Васил Левски се проведе финалния кръг на националната спортна ученическа олимпиада Global Start. 96 момичета и момчета, градски победители, премериха сили в 4-те дисциплини – спринт, бягане на дълга дистанция, скок на дължина и хвърляне на топка. Олимпиадата се организира за трета поредна година от Global и нейн почетен председател е Стефка Костадинова. И тази година лекоатлетическите състезания са под мотото «Шампионите тръгват от училище», като през 2008 в Олимпиадата участваха 257 училища от цялата страна. За нас програмата Global Start е един дългосрочен социален ангажимент и съм сигурен, че тя дава вече своите резултати. Всички усмихнати детски лица, които виждам сега, ме карат да мисля, че сме успели да насърчим младите хора да спортуват и най-важното, че сме им вдъхнали кураж в собствените им възможности. Вярвам, че това е правилната стъпка към откриването и развитието на бъдещите шампиони на България, каза Иван Басан, директор обслужване на клиенти в Global. Като на истинска олимпиада всички участници бяха наградени, а шампионите в отделните категории получиха своите отличия от почетния председател на инициативата Стефка Костадинова и Иван Басан, директор обслужване на клиенти в Global. Dancing in the moonlight, I'm dancing.